И здравейте хора! Днеска ще играя Майнкрафт и ще ви покажа новата версия. Най-вече на братовчет ми, защото сега е на почивка и той трябва да гледа. Пускаме се един свят. Креатив. Създаваме го. И ще ви покажа новото нещо, което адски много ма кефи. Обаче образът му още не е готов. Може да се ядосате. Чакайте да взема добре. Бикън. И това е новото нещо, което много ме кефи. Това е бикънът. И образът на оча още не е много изяснен, защото е нов айтъм. И затова така не е готов образът му. Ако се доста съжалявам обаче. Опс. Готово. Ето малко примигва и е черен като цяло. И затова не е още готов. Иначе е доста готин. Второто адски готино нещо. Вие сигурно сте се досетили, понеже щом има бикън, мисля, че знаете какво ще има също. Особено братовчет ми. Вие сега виждате айтемите. Добре, ще ви подскажа. Има лидер. Един бос. Още не се е появил дракона. Ма чак ще излезе в 16.0 версията. 0.16. Сега сме в 0.15. 9 и още едно променяне и ще има дракон и другите много готини неща. Като втори антикрила. И готови ли сте? Аз си забрах меча, пък ще го бия. Един лък да взема. Окидоки. И обърках се. И почваме. Почваме. Искаш да се биме, а? Нямам нищо против, господин лидер. Идвай. Кой искаш, бе? Вот. Къде е, бе? Ето. Туп. Къде отиваш? Възстановил се живота, това е гадно. Окей. Окей. Умри. Аре, бе. Но сега да. Умри. Умри. Както казва Хелън. Чакай. Умри. Аз съм Хелън. Умри. Кой? Нещо. Обновена версия има. Призовава и лидер скелети с него. Какво? Ендермайн срещу него. Супер. Гачи гочното. Два ендермайн срещу лидер. Те ще го убият. Бити са. Ендермайните умреха. Те ще да е готино, ако
ще го убият. Еди, приятел, да ме да те закупа. Ако искаш да... Не искаш, можеш да живееш. Сега падни в лавата. Да, бе, ти си уидър, не умираш от лава. Верно. Точно се молих да не стигнем до лава, но стигнахме и сега при лавата е гадно. Бедрок, се запуша. Харесва ти, господине. Нати, мотва се. Нати. Умри, де! Айде, бе! Мри! Трябва да чакам сега да умираш. И ето е наградката. И чисто пайлапис. Това е ценната награда от Уидъра. Недър Стар. С нея се прави бикънът, както всеки знаем. Някой може да не знаят, ама те, които не знаят, нямат версията. Дай да разгледаме този Майншафт, защото има още доста време. Много неща може да. Не, няма да го разгледаме, ще обяснявам за друго. Бикъна, както виждате, бикъна не може да сложи просто айрон или нещо такова тук. Той се включва чрез друго. Под него се слагат поред, ето, тя ще видите, по 3 редчета, по 3, както видяхте по-рано, аз сложих диамантини. Може диамантини, може емералтни, може голдни, може айрон. Затова така се прави. Ако искате да се включи. Значи бикън се прави от 3 обсидиан. Отгоре по хлопака от стъкло и в средата недър стар. Т.е. от Уидър. Дано братовчец ми Алекс да се зарадва от този клип. Защото само казвам, че много ми липсва. Гадно е, когато няма кой да ме пребива. Друг път аз правя проблеми и той ми се кара. Това е което. И така ми са. След няколко дни ще ми дойде моят рожден ден и дано. Да, той ден. Защото може и да не иска. Той до тогава ще се е върнал, бе. Ама може и да не иска да идва. Ако не дойде, аз ще се доста. Крипър! Дърти! Умри. И това беше от мен. Надявам се да ви харесал. Ако е така, може да се абонирате за мен.